Кога и как разбрахте, че нещо се случва в Париж? Ами, ние пристигнахме така на една дата на петък 13-ти, но беше спокойно, мога съвсем спокойно да кажа. Разходихме се, хората бяха весели, тогава беше и матча Франция-Германия. Пиеха си по заведенията, нищо не подозиращи, разбира се. И тъй като бяхме изморени от целия път, се прибрахме в хотела, легнахме и към 11 нещо може би беше, не съм сигурен в часа. Така започнаха да линейки полицейски коли да с сирени по улицата, но аз си помислих, викам, това е Париж, това е голям град, нали? Може би е напълно нормално. И после към един и половина някъде моят брат от Америка ми се обажда и аз му затворих телефона, той ми пише, добре ли сте? И аз, да, спим, нали? И вече сутринта започнаха да ни звънат, да ни казват какво също се случва. Пуснахме френската телевизия. Я някъде към 4-5 часа безпирно, без реклами, без абсолютно нищо. Само това беше основната тема, нямаше как да бъде и по друг начин. Излезохме вече на улицата. Беше пусто, в смисъл, в сравнение с предната вечер. Имаше хора, но не както преди това. И вече полицейските части и военните, които бяха изкарани на улицата, си личеше, че наистина положението е доста сложно и деликатно. Оттам нататък вече лошото за нас конкретно, като ние бяхме отишли там на туризъм, лошото беше, че всички музеи бяха затворени. И най-четената дума, нали, навсякъде, където видиш, беше ферме, нали, което на френски означава затворен. По този начин ни се провали почивката, безспорно мога да го кажа. Бяхме отишли за едно, съвсем друго се случи. Парижани обаче от своя страна, вече в неделя започнаха, беше хубаво времето, както е сега тук, слънчево и хубаво. Излезоха, отидохме тогава с съпругата ми до площад Република, където се събираха хора, поднасяха цветя. Встрани беше едно от заведенията, където беше станала стрелба. От самите стъкла все още не бяха подменени с куршуми, както са минали, така си беше и останало. И вече засиленото полицейско присъствие, въоръжени са абсолютно всички с автомати, всички полицаи, дори така ни направи впечатление регулировчици, с лявата ръка държи свирката да регулира с дясната автомата. Правиха се постоянно така, даже на една арест или задържане, или как два станахме свидетели, обискирани бяха хора. Единия път прочутата църква Сакре Кьор, която е в Монмартър, също един от най-хубите квартали в Париж. Четирима полицаи догониха там един човек, обискираха го, явно нямаше нищо, провериха му документите и го пуснаха, и след това на Шамзелизе по същия начин задържаха трима души, обискират се и постоянно това си вървеше като нещо абсолютно нормално. Но полицията и военните не се вписват в гледката за Париж. Аз преди там съвсем различна представа имах. Все пак това е град, който е свързан с любов, с такива неща. И в един момент тези, нали, терористични атаки, тези полицаи, тези военни, които не се вписват в гледката пред Айфеловата кула, пред Нотр-Дам, който Нотр-Дам де Пари, това е църква, която е лицето, едно от лицата на Париж, и в един момент там си обграден от военни. Неприятно е. Просто мога да кажа съвсем спокойно, че тия атентати, това е най-малкият проблем, но лично за нас ни развали почивката. Каква беше атмосферата? Усетихте ли паника, страх около вас? Вие оплашихте ли се? Ами ние се оплашихме повече от това, което се беше се предавало в България по телевизията. Смисъл тук беше то, че ясно, като бъдат убити 150-160 човека наведнъж, нали, Господ да ги прости. Но самата паника в парижания нямаше. Вървяха си, аз това казвам, в неделя се събраха, пиеха си кафета, разхождаха се, обикаляха. Пред Лувъра има едни такива големи градини. Седяха, хапваха си, едни франзели си бяха взели, едни сирена. Това си е нещо явно нормално за тях. Но нямаше такава паника. И в един момент
като почна да ни звънят наши роднини от България, и особено в неделя имало стрелба на Република, ние 2 часа преди това бяхме там, се оказа, че някой беше метнал от пиратка или пиротехническо средство. И така, мога да кажа, че сега се сещам и така малко и на косъм се отървахме. Понеделник бяхме в този новия квартал Сен-Дени. Вторник срещу сряда, през нощта пък там бяха обискирали. Предградията на Париж нямат нищо общо с Париж. Там наистина пълно с доста така различни хора, като култура, това, което имаме предвид за Франция, повече мисюлмани. От Близкия изток, не мисюлманите, които примерно сме свикнали да виждаме, тъй като примерно турци мисюлмани има, които са горе-долу като нас. Те просто са с бурките, с забратките, с абсолютно всички тия неща. Не казвам, че те са опасни, казвам, че тия хора еди какво си или еди какво си, но просто полицията може би е по-подозрителна към тях. Не виждах да приема полицията тръгва да обискира обикновените французи. Нямаше го това. Малко така и расистски ще прозвучи, но сякаш така лично мое впечатление, не ангажирам никой с мнението си, че под цвета на кожата така гледаха кой да бъде обискиран. Бихте ли се върнали отново в Париж? Не. В смисъл, поне на този етап, колкото и да е, това си е един вид травма, защото отиваш там, тръгваш с нагласата, че ще гледаш нещо хубаво, се започва. Аз това казвам, ако примерно сега излезем в центъра на Благоевград и има 50 полицая в тази площ, нали, нас няма ни е приятно, няма ни е комфортно, дори да пием кафе и ти да го гледаш, примерно, че полицая е до тебе, държи автомата и показалеца му е постоянно на пръста му, на нещо, нали, да стане и нали, да стреля. Те така излизаха с такава нагласа, че нещо, ако стане, те бяха готови да стрелят. Полицаите, знаем както си в България, така си във Франция, в Италия, в Германия и в целия свят с пистолети. В един момент тия полицаи, които предния ден сме ги видяли, в петък ги видяхме, и от събота нататък вече с автомати. Просто, когато е с пистолет и той има в кобура, няма проблем. Напротив, даже се чувстваш сигурен. Нали? Кажеш, окей, нещо, нали? Не дай си Боже. Но когато са с автоматите и готови, и военни също така, страшно много. Това е военно положение. Това да изкараш армията на улицата, сред обикновените хора, сред хората, които ви казвам, че излизат в събота, неделя, понеделник да пият кафе, малко така, малко или много си ти оказва някаква травма, няма по друг начин как да е. И това кам. Една представа отиваш, съвсем друга се случва. И така. Как определяте случилото се с вас? Стечение на обстоятелства, ирония на съдбата или? Аз това се шегувах, като ми звъняха колеги, това е кръг на годината, защото аз тия билети, примерно за Париж съм ги запазил, август месец съм ги купил. Знаех, че е петък 13, ама преди година и половина пак пътувах на петък 13 и то далеч по-дълъг поле тогава беше през океански. И нищо не се случи. Аз си казвах, защо сега да се случи? Кво има толкова петък 13? Не, в смисъл това чак толкова своеверие не тая, нали, в себе си. Но явно просто имало да се случва. Просто не знам как да си го обяснава. Видяхме пък различния Париж. Сега всички ми казват, сега поне вика си присъствал на нещо историческо. Вика, което се е случило, ще го разказваш на внуците си. Разбира се, не е хубаво. Нали? Но пак нещо, което ще остане със сигурност в историята.